Първият състав на щаба още при него създаване се състоеше от няколко души. Командир на щаба беше Лев Гладинчев, началник щаб на щаба Драко Георгиев и член на щаба и заместник командир на щаба беше Борис Новански. Този състав щаба успя да проработи само няколко месеца. Още в първите дни след формирането му загина при престрелка с полицията верния син на партията, приказа наш другар Борис Новански и към есента, или по-скоро последните дни на лятото на 1943 година, се пристъпи към реорганизиране ръководство на щаба на зоната. Вторият състав на щаба на зоната беше с командир Владо Тричков, политкомисар Владо Георгиев и двамата избягали от затвора и от лагер, началник щаб Драко Георгиев. И в този състав по същество щаба проработи до средата на 1944 година, по което време загина Владо Георгиев, убит от полицията по Софийските улици, и Владо Тричков, убит също от полицията след една престрелка край София. На територията на зоната по това време, т.е. началото на 1944 година вече, ние имаме бригада Чавдар, действаща на територията Стара Планина, около връх Мургаш и в Ботевградския район, партизанско съединение, което окаже извънредно голямо влияние в целият този район, което действаше под носа буквално на фашистската власт и на двореца. Командир на бригада Чавдар по това време и до края на нейното съществуване беше Добри Джуков. На територия на Трънския партизански отряд по същото време се формираха две партизански бригади, едната под командата на Славчо Трънски, другата под командата на Денчо Луковски. Заедно с това, на територията на Първа Софийска оперативна зона по същото време вече бяха оформени редица други отряди. Радомирски отряд под командването на Славчо Радомирски, Кюстендилски отряд, Рилоперински отряд под командването на Женя Демиревски, Босилеградски отряд, Шопски отряд и редица други по-малки и по-големи партизански единици. Необходимо е също така да се подчертае, че на територията на Софийска оперативна зона към края на август и първи ден на септември беше формирана първата партизанска дивизия в страната, която броеше близо 1200 души.